Вечно и така, твой ден продължава. Тук продължават разговорите, които започнаха още от пред вратата, пред студиото. От коларите. От коларите, много е телевизия, така е. Журналистът Сен Генов, водещ на Контракоментар и политологът, политически анализатор Христо Панчугов. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. С усмивка продължаваме предаването. Надявам се с усмивка да завършим и този разговор и с доза оптимизъм. Оптимисти ли сте, обаче, питам аз за тази контактна група, начало с президента Росен Плевнилия е и Соломон Паси, виждаме едно трайно мълчание към днешния ден, към този час от останалите формации, на които Герп предлага да седнат на една маса, да говорят, да се объединят около приоритети. Единствено Христо Иванов в интервю с Дойче Веле, сега аз разчитам по заглавията, които изчетох, че всъщност за тях това е една подготовка за предизборна кампания от страна на Борисов. И в този смисъл оптимисти и не, не ще свърши ли работа тази работна група? За първия мандат. То зависи как дефинираме оптимизма. Тоест .е. какво е добрия резултат накрая. Ние сме се докарали до ситуация, в която а, правителството не означава непременно добър резултат. Или ние видяхме едно предходно управление, което беше създадено под натиска на общественото очакване, но което така и не можа да изчисти основата, върху която управлява. В този смисъл това беше лош резултат. И големия въпрос тук не е толкова дали ще има правителство или не, а дали наистина ще видим опит за обединяване поне на три неща, за да имаме добър резултат на края. Едното нещо е, първо трябва да станем свидетели на правителство, което се основава на обща оценка за реалността, за кризите, пред които сме изправени, като започнете от войната в Украина, минете през преговорите с Газпром и финиширате с това, което се случва в българското общество и разделенията, които текат в момента. Общата оценка означава все пак тогава и обединение около някакъв тип общи политики за преодоляване на тези проблеми. И най-накрая всъщност да е обединение на някаква обща визия за бъдещето. Само тези, ако тези три елемента съвпаднат в така наречения преговорен процес, ние ще видим всъщност един добър резултат. И това би било оптимистично за България. Всичко друго а, би било компромис, меко казано. Всичко друго би означавало а, поредица от политически шантаж от тук нататък, извиване на ръце, неща, които ние сме гледали през годините. В този смисъл би било безсмислено от гледна точка на българските граждани. Какво мисли обаче господин Ген? Тази контактна група, м били сме на всички на дентална медицина, на стоматолог и когато оправят зъбите, един лакмус трябва да така да сдъвчим, за да се види къде контакт, дали са контактни зъбите на нали, управения и новия. Да. Тази контактна група е точно този лакмус, стоматологичен лакмус, който трябва да провери дали болните зъби на лекувания пациент, а пациентите сме всички и ние на практика, достатъчно добре контактуват помежду си. А иначе, аз мисля, че в опита ни да намерим отговор на въпроса дали ще има правителство или не, трябва да се освободим максимално от емоцията. Да, лоши неща, критични неща и дори обвинения е, за престъп, престъпна дейност или корупционни практики могат да бъдат отправени на практика към почти пълния спектър политици и политически партии в България. Но тези избори според мен разделиха нещата много ясно в две групи, в две категории. Това са партиите, които, нека ги наречем условно в този разговор, с, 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 с пропутинска и проруска ориентация. И партиите, които на дела или на думи се заявяват като евроатлантически партии, и сред тях, ови, попада дори ДПС с техните евродепутати и с докладите на господин Токичук, примерно по македонския въпрос, по украинския въпрос и така нататък. И в този ред на мисли, в никакъв случай не адвокатствам за това ДПС е да участва в властта. Нека това да е пределно ясно. Но, ако Борисов прояви достатъчната с, така, бързина и реакция политическа в момента, а той безспорно го направи, предлагайки дори в прав текст без свое участие, а, при ясни критерии а, формиране на евроатлантическо правителство, тук нескромно казано аз съм един от малкото хора, които още преди изборите заговорихме за това, че евроатлантическата тема трябва да бъде водеща и по време на изборите, а и след това, тъй като сме наистина в такова време, както и господин Панчугов каза, че и войната, и газовите проблеми, те са на дневен ред и те формират всичките ни проблеми. Съвършвам с това, че ако. Примерно, ако а, Демократична България и продължаваме промяната, искат сега да се върнат в играта и да спрат контратаката на Борисов, те наистина също могат да предложат няколко много силни точки. Предстои да се подпише и тече срок, да се подпише договор за F16. Предстои да се реши въпроса с военна помощ за Украина, директна военна помощ във военна техника и боеприпаси. Тези неща те могат да ги поставят като тест на масата, да кажат, окей, щом предлагате да сме евроатлантици, ето ние пък предлагаме парламента при свикването му след като бъде сменен нали, най-стария член с избран ага. легитимно председател, ако обича парламента да прогласува тези решения първо, нали, решения за, за войната, за помощ за Украина, решения за F-16, защо не и някакъв дебат с някакво решение за подкрепа на идеята на искането на Украина за бързо членство в НАТО и така нататък. И тогава, ако Герб подкрепат тези стъпки, а защо не дори и въпроса с импичмент на президента, ако наистина се твърди в своето убеждение всички и ГЕРБ и техните опоненти политически, че Радев всякаш надвишава своите Ама, правомощи. Чуди, това ще бъде теста, тема. който ще ни даде отговор на въпроса, може ли да има наистина в България. За това съм съгласна. И, и, и така позиционирани всички критерии, условия, теми, хайде теми да Те ги. Те са продаваеми и на избирателите. Така, чудесно. Обаче има една друга тема, по която очевидно има неразбирателство между герпи и Демократична България. Съдебната, реформа. Съдебната реформа. главния прокурор. <laughs> да не му отнемем думата. Да аз не мисля, че а, това... Евроатлантизма, за съжаление, не говори много неща на много хора. А, въпреки новото разделение, което тече в българското общество, има трайни обществени нагласи, които са насочени и къ... срещу ГЕРБ и срещу ДПС. Така че всъщност публичното създаване на коалиция между тези субекти едва ли е истински възможно. Но тук има друго нещо и то всъщност може да, да говори а, повече отколкото евроатлантизма. Кризата в Украина безспорно е най-сериозният проблем, който така или иначе отсъстваше от кампанията, за съжаление. Да. Кризата за гарантирането на националната, така. темата за гарантиране на българската национална сигурност, превооръжаването на българските въоръжени сили, нали, всичко това са изключително важни въпроси. А, и те могат да бъдат много конкретни въпроси. Тук не говорим за евроатлантизъм, за този отнесен разговор с а, ценностите. Но има няколко други теми, които също са важни. Предното правителство падна поради, нали, спомняте си скандала, който беше свързан с разплащането на едни задължения към едни а, строителни Пътни, фирми. пътните фирми Точно да и така, да. Всички тези теми са свързани с начина по който се управлява. Те са свързани с реформиране на системата от обществени поръчки, те са свързани с начина по който функционира държавната администрация. И всъщност трябва да разделим двете теми. Едната е темата за вината и носенето на наказателна отговорност. Тя в българската ситуация е лична. Тоест, всички съдебни преследвания, не могат да бъдат. Нали, не, могат да, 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 не можем да съдим ГЕРБ. Нали, трябва да съдим някакви хора от ГЕРБ за това, което се случва. Да. Второто нещо, което е важно да се каже, защото е крайно време, иначе ще се замеряме само с някакви клишета в българската политика, е, че освен а, нали, лична наказателната отговорност, все пак говорим за пробойни, които съществуват в българската институционална уредба много назад във времето. И продължаваме промяната и предишното управление, ако всъщност искаха да покажат истинско желание за политическа промяна, трябваше да започнат с отстраняването на тези неща и проекти на законодателни актове, които да, да направят нова тип система за управление на тези процеси, нов тип система за реформиране на държавната администрация, така че тя да не бъде а, толкова политически обвързана, колкото ние сме свикнали да възприемаме, но най-вече да може да се справя с текущи задачи. Поредиците от кризи, които ние видяхме, до голяма степен се дължат на това, че без политическа воля и ясна политическо указание, всъщност Държавната администрация е свикнала да не прави нищо. Всички кризи са непременно изненада, защото никой не си върши работата във времето до това. И всъщност тук голямата тема не е, дори, съжалявам, няма да бъде окрайна. Тя може да бъде обединяващ фактор, бъде, но няма да бъде окрайна. Да Голямата тема ще бъде за това как ние спираме раздаването на публичен ресурс по начина, по който той се раздава в България. И ако това намери всъщност някакво политическо решение, да, е се стигне до... А така, обединение на оценките за проблемите, в които се сблъсква тази част от българската политика, може и да видим правителството. Аз много се съмнявам, че това ще се случи. Това е, а, да темата за, това е темата за борбата с корупцията. Доста също така, за съжаление го казвам, на дъвка у нас предизборна, след изборна, по време на формиране на кабинети. Но дори и тук отново, отново, сякаш Герб иземат инициативата. И аз съм склонен по-скоро да приема логиката, според която първо се обсъждат и залагат правилата, а след това личностите. Защото съгласете се, че за да създадеш една, един репресивен орган или да реформ, реформираш, да преформатираш един репресивен орган, какъвто по своята същност е комисията за отнемане на законно правителството имущество комп и компи комисията, само около личността на един, единствен кандидат, около който едните така безгласно се съгласяват, а другите настояват почти до степен да се бият с зъби и ногти, да го отстояват, и нали, съответно, Демократична България и продължаваме промяната, това е всичко друго, но не и а, създаване на система, която работи на базата на правила, на базата на а, способности на кандидатите и на база конкуренция на кандидатите, които догловат тези структури. С какво Рашков в този смисъл е различен от Борисов? Значи, ако Демократична България казват правителство без Борисов, тогава защо те приемат компи на всяка цена с Рашков и не коментират примерно това със своите полупартньори, полуопоненти? ДБ и Демократична България и продължаваме промяната са като котката на Шродингер нали, по отношение на тяхната коалиция. Колкото повече има, толкова повече нали, тя няма се състои. Колкото по-далечна е, толкова по-вероятна е. Нали. Добре. Парадокс. Да бързо оточнение, бързо да. А, тази тема обслужва темата за мъста в българското общество. Българските мъста. граждани мъста. много... Мъста. Да, да, да. Българските граждани много искат да видят някой наказан. Следствие на което борбата с корупцията и борбата а всъщност със съдебна система се свежда до един орган. Ние през годините му викахме както и да е. Беше Боркор по едно време, след това се прехвърли в квилине не други имена. Прокурор, Нито едно от тези не е свършило работа, защото не е там проблема. Да. Нали, съжалявам, но а, свеждането на борбата с корупцията до един орган, в частност и до едно име, е безобразие. Истинският разговор е другия. И разговора е не е за това как наказваме, защото може и да не накажем, разговора е как не, да не позволим подобни практики, да, контрола, предварителния контрол е много по-важен от последващия. И всъщност, още през, по време на протестите 2020, коментирах, че има един, един много сериозен риск пред съдебната реформа и пред борбата с корупцията. И това е всъщност всички тези практики, с които ние знаем, че функционират, да се окажат законни. И тогава някак си изведнъж да се окаже, че всъщност бор, борците за промяна в България не могат да направят нищо, за да отговорят на обществените очаквания, именно защото всичко е било законно. Големия въпрос е как тези практики да не бъдат законни. И истински не мога да повярвам че година и половина след протестите от 2020 всъщност ние не водим този разговор. Не. ние се занимаваме с Рашков начало на компи Благодаря ви. Не, окей Тара. Не е разговор с продължение. Остават много теми, да които да се надяваме, да че пак така с усмивка ще го проведем. Да, а, няма да сме се озъбили до тогава. Да, но. И да имаме контакт. <laughs> и да имаме добър контакт между болните зъби, да. Ами така приключва днешното издание на Твоя дел, уважаеми зрители. Следват новините по нова нюс. Утре обаче ви очакваме отново хубав и спокоен. Четвъртък, утре е петък. Ето една добра нов... истински добра новина.